започвайте! Аз ще дойда по-късно. 1 плюс 1 прави 2. 2 плюс 2 е 4. 3 плюс 3 прави 6. 4 плюс 4 е 8. 1 плюс 1 прави 2. 2 плюс 2 Е 4. 3 плюс 3 прави 6. 2 по 4 8. Учене, ти се информираш. Чудно е училище. Учебници, те информират. Чудно е училище. Вау! Благодаря. 1 по 1 Е 1. 2 по 2 е 4. 3 по 3 прави 9. 4 по 4 е 91. Обърни си какво? 4 по 4 е 16. 1 по 1 Е 1. 2 по 2 Е 4.